44-то народно събрание ратифицира единодушно със закон договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество между Република България и Република Македония. Мариан Дьорчев, посланник на Република Македония, присъства в залата на Народното събрание. На първо гласуване законът бе прият единодушно от 182 народни представители, а на второ бе подкрепен от 186 депутати. Депутатът от Обединени патриоти Красимир Богданов запита кой има полза от липсата на приятелски отношения между България и Македония. Със сигурност не и хората от двете страни на границата. Днес правим опит да успокоим душите на онези стотици хиляди българи, които загинаха в името на един свят идеал, завещан ни от Левски Ботев Даме Груев. Някак уместно звучат въпросите, нормално ли между две братски държави да няма инфраструктура, икономически и културни връзки. Хора с еднакви фамилни имена и история да не се познават. Да не приемаме този договор за край, а като начало за това, че Македония и България могат да покажат, че Балканите могат да бъдат място на мир, просперитет и единство.